За миг си помислих, че може и да не оцелее. Дишай! Извикаме по име. Писъкът ти беше направо ужасяващ. Няма как да избягаш от него. То може да те убие. Вижте най-опасните спасителни операции от гледната точка на спасителя и оцелелия. Стъпили на опънатото въже между живота и смъртта. Не можеше да бъде по-лошо. Спасени. Премиера на 9 януари от 23 часа по National Geographic.